Ако Радост Тихова иска да направи своя уебсайт с име Йога и баланс, трябва да купи домейн това е името Йога и баланс, а след точката com е разширението. Домейните могат да имат различни разширения. Com, net, info и много други. За България това са BG разширенията. Такива имена са facebook.com, amazon.com, youtube.com. Това са домейните, които представляват уникалното име, уникален адрес на уебсайт. Ако в случая уебсайта на Радост Тихова е yogaиbalans.com, друг човек не може да има същия адрес, същото име, същия домейн. И ако на този адрес съществува сайта би бил като една къща, която се открива на този адрес yogaиbalans.com. Но човек може да купи домейн и дори много домейни, без да прави къща, без да има уебсайт. Може да плаща години наред за домейн, без да е създал уебсайт. Но държи правата върху този домейн, докато не изтече предвидения срок. Най-малко домейн може да се купи за 1 година, най-много за 10 години в момента на поръчката и се подновява всеки път отново. Много компании в чужбина, както и в България, има фирми, които се наричат регистрар и имат право да продават домейни. За разширение BG, това са български фирми, които имат право да продават тези домейни, тези имена с разширение BG. Като, например, на Нова телевизия, на BTV, те са с български разширения. Но българските домейни са по-скъпи и най-популярни са com домейните. Аз предпочитам да купувам com домейн винаги, когато името е свободно и имам възможност да купя домейн с разширение com. Сега ще покажа от коя компания аз купувам домейните си, като там цените ми допадат доста. За създаването на уебсайта Йога и баланс сега ще купя домейна, като за тази цел отивам в namecheap.com, изписвам в нов прозорец namecheap.com и тук в горния ляв ъгъл е бутона за регистрация. Натискам върху него и тук се попълва потребителско име. Може да е каквото си измислим. Отдолу парола. Има указания, по-отгоре има указания за добре защитена парола, какви символи е хубаво да се използват и с каква дължина да бъде. Аз въвеждам парола и в полето по-отдолу се повтаря същата парола, за да се потвърди, че ще използвам нея. Първо име, полето отдолу фамилия, имейл адрес и тук има възможност да се сложи отметка дали човек иска да се абонира за известия от нюслетъра на Namecheap. Аз пропускам, не искам и продължавам напред с бутона създаване на нов акаунт. Тук отивам в горния ляв ъгъл, където е логото Namecheap, натискам върху него и се прехвърлям в това поле, където се въвежда името на домейна.
за да се провери какви разширения са свободни. YogaIBalance.com е свободно. Може да се купи с код NEWCOM 598 за цена $5,98. Това е цената за нов потребител на сайта на Namecheap. Иначе $7,98. Като отдолу се поглежда каква ще е цената за подновяване след една година. След като изтече тази година, от момента, от деня, в който сме купили домейна, година след това може да подновим този домен, като вече цената се вижда тук $13,98. Виждаме и колко много други разширения има за това име. Game Info, онлайн, сайт, доста са, плюс, че може да се погледнат още от тях тук в Покажи повече. Като тук са вече по тематика. Ако, например, отида в раздел Health and Fitness за здраве, виждам какви разширения има YogaIBalance, свързани с тази тематика. Ето, може да погледнете. Аз в случая ще отида в раздел разширения, които са по-малко от $2. Ето тук е бутона. Натискам и поглеждам какво може да се купи от тези разширения за по-малко от $2. Ето, например, с разширение Shop. Цената е 98 цента, но се поглежда и отдолу под тази цена колко ще струва след една година подновяването на този домейн, защото тази обявена ниска цена е отстъпка за първата година. Но много често, колкото по-ниска е тази отстъпка, се вижда, че всъщност домейна в годините напред ще струва доста повече, отколкото един от типичните com домейни с разширение com. Например, YogaIBalance.shop се вижда, че за следващата година ще струва при подновяване $30,98. Затова е хубаво да се поглежда винаги цената за подновяване. Аз ще взема, например, YogaIBalance.online. 98 цента. Отдолу под 98 цента цената за подновяване е дадена като $2,88, но се вижда, че тук има един допълнителен бутон, който отваря прозорец с още информация и е важно винаги да се поглежда, когато има такъв. И в информацията тук се вижда, че цената за подновяване е $25,48. Това е за следващата и последващите години, т.е. ниската цена е само за първата година, но аз нямам намерение да го подновявам, защото го купувам само с цел демонстрация. Така че го добавям към картата. И тук се виждат различни други услуги, които също могат да се добавят към поръчката, но на нас не са ни нужни. Хостинг и да ползваме ще от друго място, VPN, неща, които не са ни нужни в момента. Така че или тук отдолу се продължава към поръчката, бутона, или
Отгоре в десния ъгъл, където е количката, се поглежда какво има в нея в момента и с бутона се продължава напред. Тук от падащото меню се избира за какъв период от време се купува този домейн. По подразбиране 1 година, ако сложа 2 години, цената се променя на 8,98, за 3 години 53,84 и така нататък. Аз оставям 1 година тук. Тук има възможност да се избере дали човек иска автоматично, след като изтече тази 1 година, от картата му да се изтеглят пари за подновяване, в случай, че забрави да го поднови и може да го изпусне. На мен това не ми трябва в случая. Този домен няма да ми е важен. Отдолу се вижда, че е активирана защита на личните данни, защото преди години малко компании, в които можеше да си купиш домейн, предлагаха безплатно тази услуга да ти защитят личните данни. В повечето случаи, ако не си платиш за тази услуга, тогава всичката ти лична информация беше достъпна в сайтове като Whois или whois.com. Тук, ако искам да погледна, например, домейна здраве.com, чия собственост е, мога да видя, че домейна за първи път е регистриран 2001 и човека, който го държи, го е платил до 2025. Имейла е защитен, личната информация също преди години. Тук спокойно можеше, ако не си плати човек за тази допълнителна защита, да се види кой е човека, който е купил домейна, в кой град живее, какъв е телефонния му номер, имейла му. Цялата тази информация беше свободно достъпна. Сега обратно в продължаването на поръчката. Тук отдолу отново се виждат допълнителните услуги, които могат да се добавят, но на нас не ни трябват, така че продължавам към бутона за поръчка. На тази страница продължавам с попълването на данни. Ще махна тук отметката, която е дали купувам като фирма. Ето, полетата за фирмено име. Но в случая е добре, ако сме бизнес дейност, да купим с фирмената си карта и като фирма. Но тъй като аз купувам с цел демонстрация, няма да давам подобна информация. Като адрес давам някаква произволна улица. Отдолу трябва да се попълни и телефона. С кода на държавата. Имейл автоматично е добавен и продължавам с бутона Отгоре се вижда как напредваме с стъпките. В тази част може да направим промяна на
данните за контакт, ако искаме различна информация за контакт за различни хора, примерно. Ако искаме да посочим такива, отдолу се вижда, че има отметка, че искаме в момента след поръчката веднага да се добави към домейна и защитата на личните данни. Защото иначе цялата тази информация, която въвеждате тук, като адрес, телефонен номер, имейл, всичко това ще бъде видимо, за който иска да го провери. И продължавам с бутона напред. Тук при информацията за плащане създадох една карта за еднократно използване. Въвеждам номера. Отдолу няма да слагам отметка, че искам да се помни тази карта. Тя е за еднократна употреба. И продължавам напред. Отново може да се прегледа информацията. Кой е домейна? yogaibalance.online за 98 цента плюс допълнителната такса за регистрация на домен за една година, общата сума и плати сега. И домейнът е регистриран. Отгоре, тук, където е потребителското име, като отидем на дашборд, има в лявото меню се вижда Domain List. Цъквам на него и ето тук могат да излязат списък всички домейни, които сме регистрирали. В момента е един yogaibalance.online. А от тук е управлението на различни настройки, свързани с домейна. По-късно ще стане въпроси за това. Ако се върна отгоре вляво на Namecheap логото и отида обратно в полето за въвеждане на домейн име, yogaibalance, ето тук, където е yogaibalance.com, показвам как с този купон код, промокод NEWCOM 598, къде се въвежда, за да ползва човек отстъпката, като добавя този домейн в картата, за да се закупи. Той е на цена 8,16. Ето тук, още в първите стъпки, при регистрацията на домейн, се въвежда този код. И когато се приложи, тази цена ще спадне. В случая беше на, да видим, 5,98. Само че аз в момента няма да мога да го приложа, защото вече купих един домейн, а тази отстъпка е само за нови потребители. Ако купувате домейн за първи път в Namecheap, за com домейн може да използвате тази отстъпка, като въведете промокода тук и ще вземете домейна на 5,98. Още нещо, което задължително следва да се направи,
При посочения имейл адрес, който сме дали в Namecheap, на този имейл ще дойде едно писмо за потвърждаване. От нас се иска да потвърдим, че дадения имейл адрес е валиден наистина. От тук, където пише, натиснете, за да верифицирате вашия имейл адрес от този линк. Натискаме и виждаме тук, че регистрираният имейл е успешно потвърден и верифициран.